Линцет. Натиснато Тигор Тиаго в рамките на позволеното. Спрямо това, че липсваше отсъждане от страна на Георги Кабаков. Тук Мосиога може да има доста проблеми заради скоростта на Кирил Десподов, който открива резултата в полза на Лудогорец. В 18-та минута бившият футболист на ЦСКА и настоящ капитан на разградчани Кирил Десподов е човекът в момента около това, че Джонатан Линцет е бил фаулиран от Игор Тиаго. Амос Юга в нито един момент тук не успя да отговори на скоростта на Кирил Десподов. Въпросът е като опит. Влиза навътре Десподов, отклонява в дясно. Амос Юга отново доста лесно е преодолян. Грешката му обаче е поправена от Мено Кок и сега ЦСКА може да контратакува. Шопов с добро на пръв поглед подаване към Гарсес. Франко Русо игра с топката, в последствие остана на тревата. Хайнц, какво изпълнение! Микна гениалност от Тобиас Хайнц, резултата е изравнен. ЦСКА от преследването на шампионската титла и прекъсването на една 15-годишна суша, изпечелената за последен път през 2008 година. Титул на армейците. Изключително изпълнение на Тобиас Хайнц. Дори и за класен страж като Серджо Пат, никакъв шанс тук да се справи с изпълнението на атакуващия футболист в червено. ЦСКА отговаря на предизвикателството и то светкавично. Не бяха изминали и 5 минути.